Така, баба. Бабата пък се дърпа биберона. На снимката да не излиза бибата. Чакай, Той ще я дава, ще я дава. не дей, чакай, че я снима. Чакай, че... Обърни се, виж. Усмихни се там. Вики. Кевчо, Кевин. усмихни се. Покажи 32 реда криви зъби. Покажи. Ай. О, любовица, тук се Тя се разигра сега. се разигра и нище. Ето е Викито. Ето го, Викито. Дичо. Да.